Здравейте хора от Viber, от третия върха. И ще да качвам клип. Аз. Той ми надвиши лимита от 200 мегабайта. Трябва да бъде по-малко от 200. Вижте какво стана. Трябва да влизам с правя нова броня. Имам каска, ма къде я бях оставил? Каска... Да, е тук. Да, съм нямал стрели пък тук. И сега отново ще се спре. Да, разбира се. Как могат враговете да се изправят пред такъв страховит екип? Ти да не си се подиграваш. Защо ще се подигравам на най-невероятните супергерой на всички времена? Да, определено ми се подиграваш. Ръка на сърцето, аз мога да кажа, че сте най-добрата бойна машина. Човекът е прав. Можем да работим заедно. И точно за това и трябват задължителните срещи. Опитвам се да кажа, че екипната работа е най-голямата ми сила. И затова измислих последния си план. Няма да говоря, за да ви е по-интересно да гледате. Сигурен съм, че искате да гледате. Този клип ще бъде кратък. Но до какъв стана? Тя е зад и тази стана. Не, ще изам погрешка. Така. И тия 15 пайзенчета, сега ще ги хвърлим. Всеки момент, в който си правил малките титани да бъдат това, което са, няма Ще ме уважават и никой вече няма да се подиграва на бебешките ми ръце. Това е най-добрият план на света. Мисля, че не на това се надявам. Благодаря много. Благодаря ви много. Добре, стига толкова. Аз много благодаря. Най-накрая, ново начало. Този път ще направя чудесно първо впечатление и ще ме уважават твърде много. Първата оперативка на малките титани започва. Не съм казал сега. Сега! Какво става, братко? Как се появи в тази сграда с формата на буфа? Не ми харесва. Без паника, малко сте объркани, защото всичките ви спомени бяха скрити. Казвам се Роби. И аз съм вашия лидер. Само искам вашето безрезервно доверие и адмирации. И ще преодолеем всичко. Добре, първата дискусия. Какво мислите за ръцете ми? Добре, са. Нищо им няма. Нормални са. Отлично. Лъчите може да се изтрили в памета ви, но умовете ви още са като вършени. Защо това момиче говори странно? Забравила е езика ви и се е върнала към родния си говор. Добре, какви ги говори? Тя просто флиртува с мен. Откъде да започна? Чакай малко. Защо ти си ни лидер? Защото съм най-силен. Имам всякакви способности. Дори съвсем сам успях да формирам малките титани. Да, така е. Наистина ли? Изобщо не помня това. Защото, сърче, твоите спомени бяха изтрити. Това също не го помня. Слушайте, имало едно време в една далечна страна, която е точно тук. Аз построих тази голяма кула във формата на тън с моя мегамощен костюм. Но тогава се появи киборг. Ще бъде робот за храна, който беше само прежда с глава. Дадох му костюма си назад, за да бъде страхотен като мен. О, благодаря ти. Какво стана?
малко лилаво одеялце. Използвах магическите си сили, за да те върна към живота. Била съм одяло, а сега съм момиче. Благодаря, Роби. И накрая, Starfire. Тя ме е гаче, както знаете, и я направих част от екипа. Разбира се. Пардон, Сверта, Нориман. Това е толкова мило. Тя ми казваше колко съм страхотен. Да, Рейвън. Бързо Искам да да. кажа колко ми харесва тази оперативка. Разкажи ми повече, лидер. Това е супер. Ласкаете ме. Какво още? Starfire. Помниш ли, че тамаренянците могат да научат всеки език чрез домира на устните? Крал, Роби. Да, Рейвън, преди ме наричаше и кралю, за да пестиш време. О, да, това звучи добре. Кралю, надявах се да ни разкажеш още истории за Ваше Величество. Още? Разказвам за мое величество цял ден. Молим те, толкова си готин. И после може да направим още една оперативка. Добре, щом толкова искате. Един мрачен ден, толкова отдавна, един супер ужасен злодей на име Братко Кръв ви хвана и ви задвижи в клетка, от която не може да се избяга висяща над вулкан върху луната. Това е страхотно. Тогава използвах Искам да видя дали не се ще бронят хора. Да, стреляй. Същата е, уаа. Ма на втория... магическите си телепатични способности, за да ви Събирам стрели. Не мога. Арман съвета, пак. Не стреляй. ще ограби депото за оръжие в Силт Сити. Здравей, Братко Кръв. Този път ще те победим завинаги. Титани, готови! Я да пробвам от него. Да, победи го. Време е да използва страхотното си зрение. Това се заболях, хора. Чакаш, Кралю. Направи на Вече останахме само двамата. Ти не го слушаш. Нито за блокчета. страхотен ли? Ами, историята, които ви казах, измислих си. Исках само да ме уважавате. Това е истината. Киборг, никога не съм ти давал страхотното ти роботско тяло. На зверчето не съм те отглеждал от малко пиле. Това не го вярвам. Рейвън, ти не си била одеяла. Не го вярвам. И за жалост, Starfire не ми е била гадже. Но има едно нещо, което може да ви върне спомените. А сега погледнете добре моите ръце. Той има бележки ръце. Моля. Това са малки пухкави. Да, аз съм вашия лидер и имам бележки ръце. Рейвън! Старфайер! Киборг! Далече! Вашите спомени се върнаха! Титани, готови! Колко стрели събраха? Вау! 4 стрелички. Предполагам, че отново ще спрете да ме слушате. Айде. Може понякога да не те слушаме. Или пък Паза са. Подиграваме ти се много. Но... Лягам да спя, хора. Няма да бъде. То това беше самоубиван човек. Все едно съм се хвърлил сам. Вижда колко фила ще направя, докато стигна там. Ето тука. Тука. Бързо, please. Пак.
Пак ли? Абе, я бяга от скоро. Не, плиз, то път няма има крипър там. Yes. Оч, това боле. Е, така, така, е, така. Е! Тук има много мисъл от моите. О, аз тук всичко съм се загубил. Обаче сега нямам блокчета. Yay, please. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank Тигър, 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 дък, тигър, тигър, дък, тък, тигър, тигър, дък. Я, латък ми това да. Не ми казвай, че ми няма. Няма ги! О, и тук ще съм, тук ще съм. Аре бе. О, и тук, и тук, и тук, и тук. Дай, бързо, бързо. Плиз, оцелей, оцелей. О, оцелях. Така, да се подредя. Тогава хвахаме тази, после тази, после тази и после тези четирите. Е, това са неща. О, yeah! Можеш ме измори, докато се качат. Аре бе! Той ще стане вечер, като аз се кача, честно. Той качи са до някъде. Не, ще му гръмни! Оов! Това го мразя, много ги мразя, крайпърти простаци. Аре бе! Бързо! Да, си тук сега ще се пръсна 100 пъти. Докато се кача, то ще стане вечер, ще излязат още крейпъри. Моите приятелчета. Яла тук дърче. Яла, че няма ферма. За нищо няма ферма аз. Храната съм си чуитвал. Най-сетне. Бе. Вижте как го ударих тук. Така. Това ще бъде за този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Доста фейлове. Кратък, защото ще ме изпише пак, че съм направил такъв лимит. Така че, надявам се да ви е харесал този клип. Ще изчакам да следвате какво. Чакайте са. Аз ще спра за малко пауза и се идвам. Така, хора, тук съм. Надявам се този клип да ви е харесал. Много се надявам да ви е харесал. Вижте ми, вижте. Виж. Това ще бъде за този клип. Надявам се много да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и чао!
Сайте палче, ако ви хареса.